Днес ще играя Майнкрафт с... Аз ще играя Майнкрафт, иначе не съм сам, а моя приятел Тошко помага да коментирам. Нали? Да. Сега аз отивам тук с мина и аз търся някакво малко желязо. Не съм намирал никакво желязо, но чакай, че съм напълнен с неполезни неща. Че ще направя един съндък. Нали, Тошко? Тоше, коментирайте това видео. Еми и сега аз отивам. Ама аз не виждам. А, да, верно. Но а сега закачвам и ще направя едно... ще си направя един съндък, нали? Mm-hmm. И да, и ще слагам тези неща, които не ми трябват. Какво за съндък ще добреш едно зомби? Ама единствения проблем, че нямам къща, нали? И тук къща на момичета, качва на едно дърво, като Наруто и Айдон. И най-добре си направя къща на дървото, нали? Да, между другото това е добре. Е, тук е моето... Аз направи... Аз имам приятел кучи, защото съм и прекъсна видите, иначе имам приятел кучи, който се казва Наруто. Чакай да направя съндъка. Чакай, че нямам ли достатъчно дърво? Ах, сега трябва да отидам да взема малко дърво. Само единственото лошо да не ударя моето куче. Наруто, нали тоже? Наруто! Да може да съм на шуркен. Чакай, че нещо стана. А, да, верно. Просто... А! Чакай да направя съндък. Ще направя два съндъка. И ще трябва тези неща, които не ми трябва да Доми, че може да ги съединиш да направиш публично. Добре, сега ще сложа една масичка. Да знаете, моята масичка прилича повече на просто... Не, чакай да се организирам. Първо, ще прибера всичко. И после ще взема каквото ще ми трябва. Ще си взема една сабия. Ще си взема една кирка. Ще си взема една... Ще си взема храна. Ще си... И също ще си взема една... Не знам как се казва това, но все пак си имаш. Да слуша, о! Да слуша Наруто, нали? Да слуша Наруто. И че малко някога буквално не ми помага срещу зомбитата. Но ти трябва да ги удариш, и то тогава ще ги бие. Ааа, ето го умния, Тошко дойде. Върна се умния. Сега малко да... Да сме внимателни, да не падна и да не се убия. Ах, да ми си счупя краката. Нещо не ги слагам там. Добре, вече започвам да ми свършвам ресурсите. Ресурси. И затова ще съм малко прост. Много добра идея, нали Тоши? Да заробиш в този пръст голата на зомби. Чакай, че падам. Чакай. Ето. Чакай, че чувствам, че зомби и някакво зомби ще излезат нищото. Трябва да приемем да работим с бургер Охайл или с компютъра. Добре. Намерих малко, не знам какво, но един вид камък. Да видим ако намеря малко желязо, нали Тоше? Mm-hmm. Да си направя най-накрая броня. Теше да си инсталирам мод за броня от дърво и от каквото и да е, но някога не трябва да си толкова, като да инсталираш модове и да правиш едно важно видео. Броня от дърво, това е супер яко. Да. Най-готиното, че
Това видео го правя специално с моя приятел, защото станах 5 субскрайбъра. Нали? Ага. И най-важно, че моя приятел беше 5 субскрайбъра. Да видим малко желязо. Желязо. Моля те, желязо, всичко, освен желязо. Желязо, къде си? Желязо. Не съм намерил никакво желязо, какво? Желязото е важно, защото е железно. Да, може да прави броня, броня. Не съм виждал никакво желязо тук. Някой да му обясни какъв вид е тъс. На мен е принеп. Прилип. А, че се удари. Да, има прилип в Майнкрафт, забравили. Чакай, че става нощ. Е, няма се кача сега, съм намерил исторически неща. Така, че мога да намаха 265 гигабайта. Чакай, че намирам желязо. Дотушвам желязо. Еми ти, Тошко, ти мислиш ли, че имам желязо близо? Има някакви гъби. Как е възможно гъби? Желязо! Първото ми желязо! Ами то ще е то само едно желязо. Ами знаеш ли защо желязо се казва желязо? Защо? Защото е железно. Чакай, че ме преследва един крипър. А, добре. Аз експлодира. Крипъра се гръмна. Чакай, че... Има друг крипър. И пак не ма оцели. Ах, защо винаги се бъркам желязото с... Не знам какво. Уау, колко красиви мини. И колко ужасни крипъри. Ужасни. Зомби, зомби, зомби! И желязо! Сериозно ли? Кой обича желязо? Да, ако забия на средата тази игра, ще забия този телевизор с моя муза. О, виждам вода! Колко е важно вода? А, чакай, че водата ми прави демидж. Водата те храни, защото тя ти пълни урема. Виж, намери вода, намери желязо, имам 6 от желязо. А, чакай, че са почти се убивам. Кой обича да отива в мините? А, защо само всичко тъмно? Всичко стана тъмно за една секунда. Бебе зомби! Бебе зомби! Бебе зомби! Крипер! Друг крипер! И друг крипер! Умирам, умирам! Не мога, умирам! Крипер, зомби, крипер! Ти тук по най-ужасното си нещо, дай на света. Това е Сайбър крипер! Зомби! Крипере! Пока чакай да си напряка всичко. Остава на едно живот. Къщичка. Той си направим базичка. Крипер. Скоро 20. А зомби... А защо казвам?
крипър, че излезе един крипър. Ще лайкна. Има два крипъра! Буквално ще умра. Има един крипър. Аз ти лайкнах едното видео. Умирам. Добре. Бьотата, зомбите. Чега, че няма как, нямам никакъв. Чека, че ще умра, приятели, ще умра. Кажете чао. А, вече разжиринитнах как и лук, но сега тук път трябва да се по-внимателни. Държа себе в ръка, на всеки случай. Аз в момента ти гледам видеото на геометрията. Е, моля и вие гледате моите видеа. А, чакай. Бебе зомби. Има милион зомби, 1 600 700 200 300, 1 700 500 600. Чакайте да се дам обед, ще ги бутам с моите сабли. Чао, зомби. Броя много демидж на всички зомбите с моите... без сабли. Сега ще се пусна да... Чао. Убиха ме вече Тошко. Аз сега вече съм до моята легло, иначе все пак ще имам всички неща. Имам си всички неща при мене. Трябва да направя едни... Обичам 64 от торчове. Имам преди такива. Такива за осветление. За да не изпълня никакъв моб при моето куче, ще го осветля. И няма да повярваш какво ще ми прави сега. Томи? Да? Аз трябва да излизам. Добре, айде, чао, Тошко. Добре, вече Тошко, ти тръгва. Но сега продължаваме. Сега. Сега трябва да направим тук да сложим желязото. И тук малко такова. Че нямам храна. Ще отида с моите кученце. Да тъжа малко храна. Ще плод клас приемаш. Ами махам! На моите куча не са отдали. Трябва малко да си имам храна. Ще имам храна. Окей. Добро куче. Хайде малко храна. Говорим с храна. Чао, до следващото видео.